вие сте треньор на тези прекрасни деца, момичета, които са в тази красива зала. Ще ви помоля да се представите, да ми кажете кой ви запали вас по художествената гимнастика, колко време сте тренирали и съответно как стигнахте до ролята на преподавателя. Казвам се Владислава Танчева, тренирам от 5 годишна. Започнах да се занимавам с художествена гимнастика покрай моята по-голяма сестра. Тоест ние сме три сестрички. Имам и сестра-близначка. И така общо взето покрай по-голямата ни сестра започнахме да се занимаваме с художествена гимнастика. В началото тук във Варна на 10 години ни взеха в национален отбор. Разширен национален отбор и постепенно вече в национален отбор. Имахме един така доста дълъг път. Европейски, световни, олимпиада. И след като приключи спортната ни кариера, имахме период, в който искахме да се наживееме, защото спорта ни даде много, но ни изе много. Да, и това исках да попитам, извинявайте, че ви прекъсвам. Какво дава и какво взема художествената гимнастика? Разбрахме от децата много дисциплина, устойчивост психическа, но всъщност, кое изисква това? Взима ти цялото време общо взето, лично време. Нали, много малко, нали, всеки професионален спортист, говорим за професионалния спорт тук, нали, защото на клубно ниво, нали, всеки както прецени. Но когато се занимаваш професионално с художествена гимнастика, това ти отнема абсолютно цялото свободно време. Де факто ти личен живот много трудно можеш да имаш. Взима ти детството, защото ти си прекарваш детството буквално в залата, свободното време. И общо взето това ни взе. Нямахме детство. Но ние си го взехме пък после. И може би до голяма степен детското в нас и остана. Може би точно, защото е недоизживяно. До ден днешен сме си деца. Да кажем тогава какво дава. Какво дава? Толкова години в този спорт, значи и дава много. Да, разбира се. Дава дисциплина. Учим се на търпение, което е много важно и за живота. Характер, който повечето спортисти изграждат. Нали? Има и такива, които до края на живота си не могат да се научат на дисциплина и на търпение, но характер, характер със сигурност. Прави ни по-силни. Прави ни... учим се да се борим с трудностите, защото да си професионален спортист малко хора го виждат, може би, или осъзнават, но една гимнастичка минава през страшно много трудности. Нашия спорт е такъв, че изисква от сутрин до вечер да седиш в залата. Това е страшно психологическо натоварване. Психическо натоварване, исках да кажа. И много малко гимнастички оцеляват. Наистина много малко гимнастички оцеляват. Дори много малко гимнастички оцеляват до възраст жени като цяло. Повечето се отказват в пубертета. Се отказват. И е трудно. Трудно е да бориш с себе си. Това трудно ли се свиква? Питах и децата. Всяко дете обича лакомство, обича шоколад, обича чипс. Честно казано, в моята кариера може би имал само един момент, в който така трябваше да спазваме ограничение. Не бих казала диети. Ограничавахме се и това беше периода точно преди олимпиадата. На мен лично не ми е било трудно. Може би това зависи вече генетично едно момиче, дали е предразположено да напълнява или не. Имаше момичета от нашия отбор, които спазваха диети. Но просто е строго индивидуално. Според вас всяко дете ли може да тренира? Всяко едно дете, ако иска и има желание, може да тренира гимнастика. Въпросът е дали то има качествата, данните да бъде гимнастичка. Да, това по-скоро да попитам какви качества се изискват, нали, за да може да се запише дете.
Да, сега ще ви отговоря. Има, нали, майки, които записват децата си на гимнастика, и ние треньорите сме тези, които трябва да им кажем детето има ли данни да бъде гимнастичка или няма. Оттам нататък тя да прецени дали това дете иска да го остави в този спорт или да го премести в някой друг спорт, в който то ще бъде по-добро. Нали, това е нашата задача. Оттам нататък вече родителя преценява какво да прави. Иначе за една гимнастичка е важно да има гъвкавост и в кръста, и в краката, да има красиви подиоми. Нали, това са и качества, които се... Това са качества, които се развиват с годините, но има и такива, които просто децата не поддават. И... Има и чисто физически изисквания, нали? О, разбира се, да, разбира се. Разбира се. Не може да го компенсира с труд сам. Разбира се, то дори само фигурата, като погледнеш също, нали, визуално е важно да видиш, че детето има добри генетически дадености. Да, трудно ли се понасят загубите? Всъщност във вашия спорт водеща е победата или участието? О, не, в никакъв случай участието не е добре да е водещо просто. Нали, човек трябва да има цели и амбиции. Дали е трудна загубата? Загубата е опит. И това обаче, нали, в началото естествено като дете ти е трудно да губиш. Обаче в последствие разбираш, че това е опит и това те прави по-силен. На мен лично не ми е било трудно да губя в гимнастиката. Взимаш си поуките, връщаш се в залата, започваш да тренираш това, върху което не си успял да изработиш, примерно. И се връщаш по-силен от всякога. Това е. Какво ти кажете на родителите, които имат желание да запишат децата, но все още се колебаят? Искам да кажа първо, че един родител трябва да е наясно, че нашия спорт е изключително труден. И в един момент... Просто трябва да изберат. Нашия спорт изисква страшно много време в залата. И те, ако не са готови да дават това нещо на детето си и да го подготвят за това нещо, защото малко деца знаят какво ги очаква. Те виждат по телевизията едни хубави момичета, които са красиви, които правят нещо красиво и казват, ето аз искам да се занимавам с това нещо. Обаче за това нещо стои страшно много труд. Много труд. Наистина много труд. Много отдаденост. Много малко родители и гимнастички са подготвени за това нещо. Родителя трябва да каже, да подготви детето си за това нещо. Да му каже, че ще става по-трудно, повече време в залата. И това е нещо изключително важно. Да, защото, нали ви казах, повечето дечица в един момент просто се отказват, защото им е трудно. Учене, да съчетават ученето с спорта. Да, казаха, че най-трудно е да пишеш домашни след тренировка. Да. Да. И аз да пожелая успех и все така с лъчезарна усмивка да обличате децата в това, което правят и да се развивате напред. Благодаря ви много.